Кои древни римски вярвания и празници са свързани с Коледа? Коледа 25 декември е свързана с няколко древно-римски вярвания и празници, които се празнували около зимното слънцестоене. Християнската църква избира тази дата през IV век, вероятно за да замени или приспособи популярни езически обичаи. Ето основни римски празници и вярвания, които са свързвани с Коледа. Първо, Сатурналиите, празнувани от 17 до 23 декември. Това е празник в чест на Сатурн, богът на земеделието и изобилието. Тези празници включвали големи пиршества, размяна на подаръци и украса на домовете с зеленина и светлини, както и временна отмяна на социалните иерархии. Роби и господари сменяли местата си. Много от обичаите на Сатурналиите, като подаръците и празничното настроение, са сходни с тези на Коледа. Второ, денят на непобедимото слънце, Dies Natalis Solis Invicti, което е празнувано на 25 декември. Празник в чест на непобедимото слънце, Sol Invictus, култ въведен от римския император Аврелиан през 274 година след Христа. Празнувало се възраждането на слънцето след най-късния ден в годината, деня на зимното слънцестоене. Връзката му с Коледа е, че християнската църква вероятно избира тази дата, за да символизира Христос като светлина на света, заменяйки почитта към слънцето. Трето, това са календите на януари, които са празнувани в началото на месец януари. Този празник е свързан с началото на новата година, също включвал размяна на подаръци и украса. Хората украсявали домовете си с зеленина и празнували с пиршества, което напомня за празничните традиции на Коледа. Четвърто, това е митраизмът, който е свързан с поклонението на Митра, богът на светлината и слънцето. Някои традиции свързват рождението на Митра с 25 декември. Митраизмът е популярен сред римските войници и има сходства с християнството като концепцията за спасител, светлина и вечен живот. Празникът на Митра вероятно е допринесъл за избора на датата и символизма на Христос като светлина на света. И накрая, защо църквата избира 25 декември? Синхронизирането на Коледа с тези езически празници вероятно е било стратегическо, за да се улесни преходът към християнството в Римската империя. По този начин новата религия успява да преобразува популярни празници, като им дава ново християнско значение.